Колко време се чака за решение на статут? Казано с няколко думи, колкото е необходимо. Иначе зависи от типа апликация и от това дали ще се искат допълнителни документи към нея. При заявка за преминаване от временен към постоянен статут, в някои случаи решението може да бъде получено в рамките на ден-два, ако не се искат допълнителни документи. Ако такива са нужни, може да отнеме седмици в чакане. При присъединяване на някого, който има статут, решението отнема по-дълго време, понеже обикновено има доста допълнителни документи, които трябва да се прегледат от службите, да се проверят дали са истински и тъй нататък. Най-сложни и бавни са апликациите за присъединяване на неженени партньори или на женени след Брекзит. При тях минават месеци преди да излезе решение. Когато се пусне апликация, от апликанта се изисква да чака и следи имейла си. Всичко се случва на него. Ако се искат допълнителни документи, ще се получи имейл за това и ще се даде срок от 2 седмици обикновено да се качат документите. Да звъните по телефона и питате службите какво става и кога ще получите решение е безмислено, понеже те няма да ви дадат такава информация. Много редки случаи обаче може да се случи да забравят за апликацията ви и вие да чакате без да се случва това нещо. Ако са минали повече от 3-4 месеца и вие нямате никаква информация, това може би означава, че може и да са ви забравили. Тогава може да се обърнете към Home Office, било чрез обаждане или с имейл форма, за да попитате и напомните за вас. Съвсем наскоро имаше случай на сънародник, който чака 3 години за постоянен статут. Службите просто бяха забутали някъде неговото заявление за статут и след като контактува с Home Office, те започнаха да разглеждат случая, изпратиха писмо, че им са нужни още документи. Той ги изпрати и нещата се случиха. Ако вие имате нужда от професионална помощ за апликация за статут, може да се свържете с мен, Атанас Чиков, на имейл atanas@chikov.com или телефон 077 86 06 7076.